Бихте ли дали повече от 500 евро за една венозна система, която обещава повече енергия, по-бавно стареене и дори клетъчно подмладяване? Преди да дам толкова много пари, бих се задал един единствен въпрос. Има ли солидни клинични доказателства, че прави това, което обещава? Днес говорим за венозните терапии с NAD+. Никотинамид-аденин динуклеотид или NAD+, е молекула, която присъства в нашите клетки и участва в производството на енергия и други жизненно важни процеси. Освен това, има данни, че нивата на NAD+, намаляват с възрастта и при някои заболявания. Но. Това не значи автоматично, че ако влеем NAD+ в вената, ще се подмладим, ще забавим стареенето или ще имаме повече енергия. Следният систематичен обзор на наличните клинични проучвания при хора стига до извода, че липсват убедителни клинични доказателства, че венозният NAD+ забавя здравословното стареене или има тези wellness ефекти. Авторите подчертават, че са нужни по-дълбоки и по-сериозни клинични проучвания по темата. Има и още нещо интересно. Според съвременното разбиране за NAD+, молекулата вероятно се разгражда до по-малки съединения извън клетката, преди тя да може да я използва. Именно за това голяма част от научните изследвания днес са насочени към прекурсори на молекулата, като NR и NMN, а не към директното вливане на NAD+. Но и при тях все още няма убедителни клинични доказателства, че подмладяват хората или удължават живота. Добре, може ли да твърдим със сигурност, че NAD+ терапиите не работят? Не. Но по-скоро може да твърдим, че маркетинговите послания определено изпреварват сигурните и убедителни клинични доказателства. А когато една терапия струва 500 евро и нагоре, определено смятам, че е редно поне всеки един критично мислещ човек да се запита, къде са солидните клинични изследвания при хора с тези неща. А сега ми напишете в коментарите, бихте ли платили такива суми за терапии, чието ефекти не са толкова убедително доказани на този етап. Това видео не обсъжда употребата на NAD+ при конкретни медицински състояния или в клинични проучвания, а говорим за така широко рекламираните приложения на молекулата за подмладяване, повече енергия, против състаряване. Моето лично мнение категорично не бих пробвал, не виждам никакъв смисъл. Особено пък ако се прави извън медицински заведения. Просто мислете малко по-критично и внимавайте на кого се доверявате, когато ви говорят, особено за вашето здраве. И нямам предвид да ме слушате мене, а дори към това, което аз поделям, да бъдете критични. Винаги съм го казвал и ще го казвам.